Здравейте, бойс! Аз съм хаштаг Кокича и в днешното видео ще играем Plants vs. Zombies. Това е вторият епизод. Левел 4 сме. Миналия епизод минахме 3 левела. Още сме на дей. Сега гледаме за левел 4. Да цъкаме плей направо. Ако ми дадеш... Така, почваме, хора. Кажи ми, че ще имаме още полета, моля те. Ако все още не сте изтеглили тему, значи... Така, хора. Съжалявам за рекламата. И така почваме нашата си стратегия. Бум! Един слънчоглед. Олат, имаме някакви резачки, т.е. косачки. Дали ще ни помага да убиваме уния неща, същества? Зомбита. Дано. От тебе почваме. Те явно ще си е от лесните. Аз през това време ще слагам слънчогледите. Значи от миналото видео, който го е гледал, ми знае стратегията вече. Който не го е гледал, да го гледа. Защото видеото се получи добре. Малко е скучно за първа част, но... Така... това. То лудия картоф, ако напомните в миналото видео, го нарекохме лудия картоф. Доста бавно такова. Умира. Идва още едно зомби. Мале, братле. Тия зомбита ще ме подводят. Слагаме един картоф. Ако се чува някакви деца викат един приятел, така че да. Съжалявам, ако се чува. Така определено ще ми трябват две слънца. Опа! Тоест, две такива. От тебе взимаме слънцето, правим така. Оп, така и без това ще го забавим. О, не! Сапа такъв ли? Бате, не бе. Добре, вече имаме на всеки ред по чудовище. По растение, де. Аз по чудовище. Моля, трябва да заредиме картофче. Аре, бе! Мале, този път е по-трудно. Така, това ще умре зомби тук. Така, окей, вече имаме и за черешката. Мале! Добре, мисля... Тези две са да ги убия зомбита. И тук ти ще умреш. И без това, така че... Така този ще умре. Обаче тук трябва да сложа. Така. Окей. Аз съм щастлив. Този няма да умре много лесно, затова ще му пуснем една черешка. Охо! Идва тази вълна. Лошата. Последната.
Окей. Между другото, приятели, днеска ще има още видеа, като следващото най-вероятно ще бъде на Brawl Memes. И да, знам. Пуснах даже статия, че ще има хорор видео. Това хорор видео трябваше да бъде вчера, но ще го направя утре, защото просто точно са грани, не мога да играя хора. Но но веднага, щом имам възможност за... ние за това ли играехме, бе, брат? Не мога да повярвам. Хора, аз не мога да повярвам, че играхме за най-голямата тъпотия. Мисля, ако трябва да бъдем честни, това не е честно. Окей. Сега ще играем. Това е много добро, приятели, защото то се заравя. Заравя се. Това е картоф. Другото, това отгоре не го знам какво. Ние тъмън го почнахме. Но това нещо е мини картофче, което е бомба. Даже ми е любимото геройче. Направо спираме. Аре, бе, брат. Така че, хора... Тук... Така, айде. Демек, един вид аз така махам растенията. Окей. What? Окей. What? Това е като боулинг. Окей. Това ниво ще е доста забавно. Така. Те скоро са сами на един удар. Те са сами на два удара, ама. Мисля ги, те са лесни. Тебе направо те взривяваме. Охо, те стават много, бе. Аре, бе, брат. Тук май ще ги убие и двата. Не. Тя се отблъсква и сега ще удари никой. Окей. Трябва навсякъде да гледаш какво се случва. Мале. Ще убия двамата. Мале. Окей, за този трябва да помислим. Чакайте първо този да го убиеме. И започваме и с тебе. Така. Продължаваме си. Тук ще е по-трудно. Така, първо да свършим тия двамката тук. После тия двамата. Мале, хора, това ниво си е трудничко, бойс. Така. Но в крайна случай имаме резачки. И мисля, че ще си трябват. Идва най-трудното. Добре, тя си рикошира. Аз му викам топ. Братале, да, бе, това е невъзможно.
Мисля, че ще го победиме. Да. Успяхме си. О, даже това е ефтино. Само 25 точки. Яко. Ако все още не сте изтеглили тему, значи... Така, бойс, нека заедно да прочетем. Potato mine. Да, това вече е картоф. Така. Explodes on contact, but takes time to arm itself. Намек той експлодира, като го настъпят или са до него. Окей. Ако все още не сте изтеглили тему, значи изпускате много, защото новите потребители могат да получат този чип. Ок. Ого! Ого! Брата, аз искам да ги хвана! Да. Не бе, брат! Ще го победиме. Добре, бойс, ако видеото ви е харесало, сега вече официално. Бойс, ако видеото ви е харесало, може да се абонирате, тежко да ударите subscribe бутона, да лайкнете видеото, да го споделите, за да станем по-голямо семейство, за да стигнем 50 абоната по-бързо, после 100 и така нататък. Ако видеото ви е харесало, знаете какво да правите. Аз бях Покича. Чао, бойс!